Сега към другата водеща новина. Хиляди в цялата страна са отново на улицата и тази неделя, и след оставката на правителството. В 11 часа започна националния протест срещу монополите. Знаете, сред исканията вече и свикване на Велико народно събрание за промяна в Конституцията. В София, където шествията и протестите са няколко, има засилено полицейско присъствие. Най-масов е протестът срещу монополите. Президентът Плевнелиев спази обещанието си и отиде при протестиращите пред Министерството на икономиката и енергетиката преди час. Сега включваме Ася Методиева. Здравей, Ася! Президентът успя ли да свали градуса на напрежението сред протестиращите? Както знаете, шествието тръгна от 3 различни горещи точки и като че ли емоциите бяха твърде много. Президентът Росен Плевнелиев наистина спази обещанието си и чу исканията на протестиращите. Той избра като гореща точка Министерството на икономиката, там където се събра основния лъч, протестиращи срещу монополите. Нека да чуем в началото какво им каза той. Благодаря на всички за активната гражданска позиция. Благодаря ви, че я показвате по един демократичен начин. Заповядайте още от следващата седмица, заедно с други граждански организации, синдикати, всички заедно да работим за това, което е важно за държавата. Благодаря ви, че ми дадахте и връчихте исканията. Пожелавам ви успех. Нека да докажем, че вярваме в демократичните ценности и бъдещето на България. Ще работим заедно. Президентството е отворено. Желая ви успех и ви чакам следващата седмица. Благодаря още веднъж. Господин президент, искаме, моля за тишина, моля за малко тишина. Хора, моля за тишина, искам да чуете. Господин президент, като лицето, което обединява и представлява единството на нацията, разчитаме на вас, че вие ще подемете кампания за пълна смяна на политическата система в България. Ася, по-ясни ли са протестиращите днес в своите искания и по-обединени ли са самите те? Можем да кажем, че са по-обединени. Исканията остават все същите. Можем да ги видим и върху това пано, което е над нас. Намаляване на броя на депутатите, мандатност на народните представители. Искат справяне с ситуацията около монополите, ЕРП-тата и топлофикация. Така или иначе, протестиращите тук изглеждат обединени. Както може би виждате, пространството около президентството вече се полупразни, защото хората с възгласи мафия и различни още протестни възгласи се отдалечиха и се насочиха в посока към Народното събрание. Благодаря ти.